Цвятко Радойнов, член на Централния комитет на Българската комунистическа партия, завеждащ военната организация при Централния комитет, дошъл с подводница от Съветския съюз. Разстрелян заедно с 17 души парашутисти на 26 юни 1942 година. Драги братко и сестро, след 20 годишна раздела аз се завърнах в родната си страна, но не можах да ви видя. Аз знае как вие всички желаете да ме видите, но аз оставих това да стане по-късно, когато свободно мога да дойда при вас. Това не се случи. Наближава моя край, но щастието, което аз нямах, за вас, за вашите деца и внуци ще дойде. За него аз отдадох 30 години от своя живот. Спомнете си тогава за мен. Аз прекарах един бурен живот, но бях щастлив, защото пред мен винаги стоеше благородната цел да отдам скромните си сили за благото на народите. Аз се оставам спокоен, защото вярвам, че близко, много близко е осъществяването на моята цел. Аз мечтаех тогава да ви видя, да видя моите съселени и изпитам радостта заедно с всички вас. Предайте поклон на всички от мен в този щастлив ден. Аз вярвам, че вие ще направите всичко, за да бъде живота прекрасен и няма да позволите вече никога да се върнат старите времена на войни, страдание и неправди. Ваш брат Цветко. 21 юни 1942 година. Мила моя дъще Иночка, аз наверно не ще те видя повече, не ще чуя твоя глас, не ще те целуна повече. А как бих искал да те видя макар само още един път. Тук, в своята родна земя, България, аз попаднах в плен като червеноармеец и врагът няма да ме пусне. Няма да ми прости, защото аз се борех за свободата на своя народ, за неговата независимост, за мира. Аз чувствам, че е настъпил последния ми час и мога да ти кажа, че твоят татко загина с чест и ти можеш да се гордееш, че си моя дъщеря. Как бих искал да видя края, свободата, радостта на народите след победата на нашата славна червена армия. Но аз ще умра спокоен, защото вярвам в победата. Вярвам, че ще настъпят добри времена за човечеството. Вярвам, че и ти ще бъдеш щастлива. Спомни си тогава за своя татко, който те обичаше. А аз със сълзи на очите и болка в сърцето си спомням за нашия Спартак. Той ни напусна рано. Утешавай майка си, както умело вършеше това и по-рано, и я целуни вместо мен. Бъди винаги примерна гражданка на великата съветска страна. Целувам теб и майка ти, ваш Цветко.